Здравейте! Днес ще се запознаем с един нов вид осморка. Друг вид, не така добре познатия с прехвърлянето на по няколко бода. Тук имаме прехвърляне по един бод, но те са едни дълги бодове. Ето и те се прехвърлят върху клетката. Броят на бодовете трябва да бъде кратен на 6 плюс 3. Т.е. ако искаме да направим две осморки, ни трябват 12 бода плюс 3 15, за да включим и крайните два. Ако искаме 3, ни трябват 18 плюс 3 21 бода. Те включват и крайните два. Така, ако искаме само една осморка, тя трябва да бъде от 6 плюс 3 9, което включва двата странични бода. Така, сега, аз обаче няма да правя това нещо, сега докато ви показвам. Заедно с вас ще направим един експеримент. Аз съм любител на мохера и много бих искала да разбера как ще изглежда това нещо, заплетено с мохер. За целта аз вече съм направила, заплела съм тази плетка. Започнала съм с 15 бода, което означава какво? Че ще правим че ще правим две осморки. Ето тези, така ще ги оставя тук да се виждат. И така, сега заплела съм на 15 бода и съм минала два реда, като имаме първи бод или последен, който се изплита само в едната посока, след което имам един опаков, 5 лицеви, един опаков, 5 лицеви, един опаков и крайен бод. Сега започваме с първия ред и на мен ми е интересно да го видя, реших да го направя заедно, да го направим заедно с вас, да стигнем до извода дали може да се изплете с мохер или не може. Така, първия бод, след което изплитаме опаков, след което първия лицев, който е от първата петичка, първия лицев бод, тръгваме да го изплитаме, но намятаме два пъти тук на иглата. Виждате ли? Две наметки правим и си го изплитаме. След това изплитаме 3 лицеви, след което петия лицев отново върви с две наметки. Изплитаме го, но намятаме два пъти на иглата. Така. След което имаме един наопаки и повтаряме същата процедура. Първия го изплитаме с две наметки. Първи от 5 лицеви. Изплитаме 3 и петият по същия начин с две наметки, след което имаме опаков и крайен бод. Така. Следваща стъпка. Започваме опаковото на плетката. Изплитаме първия бод, след което опаковия, който сега ни е лицев, след което преждата, която я водим от палеца, минава отзад, т.е. от към вас, и този бод, който два пъти е наметнат, само го прехвърляме на тази игла, без да го изплитаме. Продължаваме, правим 3 бода наопаки. Отново преждата сочи към нас, тази прежда, водещата. Стигнали сме до петия бод, който е наметнат с две наметки. Само прехвърляме на иглата, преждата отсам, след което сме стигнали до опаковия, който в момента вече ни е лицев от тази страна. Продължаваме. Първия с две наметки, само го прехвърляме, преждата от към нас. Изплитаме 3 бода наопаки и петия бод отново само бива прехвърлен, след което правим един лицев
изплитаме, което ни е де-факто на опаковия бод и прехвърляме последния бод. Сега обръщаме и продължаваме нататък. Много ми се ще това нещо да стане добре, защото обожавам мохер, обожавам да плета с мохер и ако се получи добра картинка и интересна, ще бъде добре. Значи започваме първия бод, следващия бод е на опаковия бод. Сега стигаме до този, който само е прехвърлен. Отново само го прехвърляме. Този път водещата прежда е зад плетката. Прехвърляме дългия бод, изплитаме 3 пъти. Стигнали сме до още един дълъг, прехвърляме един опаки, отново прехвърляме дългия, изплитаме 3 бода, прехвърляме един дълъг и имаме един опаки и последен бод. Така, следващия ред нещата се повтарят, както направихме на предния опаков. Сега ще забързам, за да не ви губя времето. Изплитам първия бод, след това имам лицев в случая. Прехвърления бод, преждата вече е към мен. Прехвърлям бода, изплитам 3. Прехвърлям бода, преждата е към мен, след което прехвърлям преждата отпред един лицев. Прехвърлям преждата към мен, след което изплитам 3. Прехвърлям, премествам преждата от другата страна, изплитам един опаков и последният. Сега идва вече същинската част. Така. Какво правим? Внимание! Изплитаме първия, изплитаме опаковия, след което изпускаме първия бод, просто го пускаме да си върви. Преместваме 3 бода на другата игла. Следващия бод, който е също го изпускаме, следващия дълъг бод го изпускаме. И на лявата игла нанизваме първия изпуснат бод. Връщаме 3 бода на лявата игла, хващаме левия изпуснат бод и го нанизваме отново на иглата. И сега плетем лицево. 1, 2, 3, 4, 5. Така, ето. Виждате какво се получи. Сега изплитаме един наопаки и повтаряме процедурата. Махаме първия бод от иглата, хващаме 3 бода, махаме 5-я бод от иглата, връщаме първия бод, връщаме 3 бода, след което 5-я бод застава отпред и изплитаме 5 лицеви бода. Така, един наопаки и последният бод. Така, ето. Сега следващият ред е само лицево и опаки. Нямаме прехвърляния, нямаме нищо. Ето. Изплитам си единия, лицев, 5 наопаки. Един лицев, 5 наопаки. Един лицев, прехвърляме и обръщаме. Така. Сега ще направим вече забързано още една кръстоска, за да видим как ще се получи осморката. Ще се опитам да го направя не максимално бързо, за да не оплескам нещо, но така, ето сега. Първия бод намятаме
с 2 наметки, изплитаме 3, намятаме с 2 наметки на петия, изплитаме 1 наопаки, отново на лице, първия с 2 наметки, 3 бода, петия с 2 наметки, 1 наопаки и 1 прехвърляме. Така, връщаме и съответно цялата ми възглавничка стана в мохир, но това е рисковете на професията, се нарича. Така е фразата. Така, 1 на лице, след което прехвърляме преждата към нас, прехвърляме бода с 2 наметки, 3 наопаки, прехвърляме бода с 2 наметки, преждата от към нас, преместваме от другата страна 1 лицев, отново преждата от към нас. Помнете, че преждата трябва да бъде винаги от към опаковата страна на плетката. Така. Прехвърляме, плетем 3, прехвърляме 1 наопаки, прехвърляме, плетем 3, прехвърляме 1 наопаки, прехвърляме. Плетем единия, първия, изплитаме втория, преждата от към нас, прехвърляме, плетем 3, прехвърляме 1 наопаки, преждата от към нас, прехвърляме, плетем 3, прехвърляме, преместваме преждата, отпред и сплитаме. И сега отново, внимание, последно. Изплитаме първия, 1 наопаки, изпускаме първия бод напред, прехвърляме 3-те, изпускаме последния, хващаме първия, връщаме 3-те бода, връщаме 5-тия бод и изплитаме. Един наопаки и отново пускаме първия, хващаме следващите 3, пускаме 5-тия, хващаме първия, връщаме 3-те бода, връщаме 5-тия и изплитаме 5 лицеви бода. Така, изплитаме този, който е наопак и прехвърляме. Сега връщаме обратно един опаков ред, за да може нещата да се видят по-добре, да бъде по-нагледно. Така, бързичко, един на лице, 5 наопаки. Един на лице, 5 наопаки. Един на лице и сме приключили. Сега да погледнем и какво да видим. Така. Трябва да ви кажа, че на мен това нещо ми харесва и как изглежда и с мохир. Сега моя мохир е с, както виждате, различни цветове има, но ако е едноцветен, пак би било прекрасно. На мен много ми харесва.
доста плътничко. Това би се получил един разкошен шал, даже на още по-дебели игли. Би станало прекрасно, разкошно. Аз го харесвам охира как стои, защото е много въздушно ми стои. Другото, което исках да ви кажа, последното, което исках да кажа, че това нещо стои много добре както с един цвят, така и ако сменяте цветовете. Сега тук аз съм показала случай, виждате ли как хубаво се получава и това нещо може да се направи с много цветове, не само с два цвята и пак би било прекрасно. Но, както казах, и с един цвят, и както виждате и на точки също става добре. Аз съм доволна от резултата. Пишете ми какво мислите вие и кой вариант ви харесва повече. Толкова за сега. Беше ми безкрайно приятно да научим нещо заедно. До следващия път!